Погледите ни са привлечени от наситения жълт цвят. Като се е ширнало това поле, краят му не се вижда. Точно тук се срещаме с Ивелин Ангелов, който вече е натрупал богат опит в отглеждането на зимна маслодайна рапица. Това е много трудоемка култура, с много разходи, но пък добри приходи се получават в началото на жътвената кампания. Тайната за доброто развитие на рапицата е в правилната и навременна агротехника, твърди Ивелин Ангелов, но най-важното, според него, е качеството на хибридите. От 4-5 години на производствените полета на кооперацията фаворит сред рапичните хибриди е ЕСА Меркурий. За мен той е най-добрият хибрид от портфолиото на Евралис. Избрах го, защото има висок добив, добра устойчивост на болести, добра разклоняема способност, високо маслено съдържание и много добре се жени, също което не и поляга. Се надявам, че и тая година ще жени високи доби от порядъка на 350-400 кг. Над 400 сме получили от Меркурий през 2011 година от масово поле. Отличителна черта на среднокъсния хибрид ЕСА Меркурий са многобройните му разклонения, обясняват представителите на Евралис. Много добър потенциал за добив, от което идва от това разклоняване, с много добра компенсативна способност или възможността да още на есен да сеем с по-малка сидбена норма. Хибрид, отличаващ се с много високо съдържание на масло, висок потенциал за разклоняване, изключително добра устойчивост на важните икономически болести, като фома, като склеротиния. Друг много успешен хибрид на Евралис е ЕСА Дунав. На него е заложила кооперация Малки Лом в разградското село Садина. Сухата есен не е попречила на поникването и доброто развитие на посева. Среднокъсният хибрид е изключително пластичен. Земеделските производители твърдят, че много добре понася както ниски посевни норми от 40-50 растения, така и по-високи около 60 растения на квадратен метър. ЕСА Дунав се характеризира с високо централно стъбло около 170 см. И способността му за добив е изключително голяма. На какво се дължат безспорните качества на хибридите на Евралис? Селекционерите на Евралис се насочват в селектиране на хибриди, които са с един постоянен добив. И в лоши, и в хубави години. Това е нещото, което аз съм сигурна, че всеки един производител търси в хибридите, които иска да заложи. Многообещаващи са и хибридите ЕСА Алонсо, ЕСА Сентурио и новото предложение на Евралис ЕСА Джейсън, специално селектиран за района на Северна България.